много яки обувки, между другото. Откъде Не си, от интернет. Ива, ти влезе сякаш на пръсти на сцената. Вероятно ти е трудно на тези обувки да стоиш и да се движиш. Обаче на пръсти си изпълни и песента. Изписука я от време на време с много приятно гласче, обаче изписукано. Точно като едно мисленце, малко изкимтя тая песничка. От мен не. И от мен не. Съжалявам много, но и от мен не. Какво си ни приготвила? Ами, нека да бъде изненада. Изненада? Да. Ами, нека. Рок беше инструментала. Изпълнението беше нещо друго, не беше рок. Успя да ме изненадаш с страхотна визия и с много крещене. 4 не. С това приключва твоето участие. Благодаря. Какво си ни приготвил днес? На Кристина Агилера, Ain't No Other Man. На Кристина Агилера. Told your mother, your brother, your sister and your friends. Told the other, your lovers, both past and present. Ain't no other man but me. Нищо не спя как може да избереш парче на Кристина Агилера и да мучиш като... Аз помислях, че ще излезе от тебе някакъв висок глас, но това въобще не се случи. Марти, разката му фамилията на това парче. Стискам ти палци във всички други посоки, само не в пеенето. Не. С 4 не продължаваш. Благодаря. Благодаря ти за участие. Мерси, успех. Занимавал ли се с музика? В училище първите години преди мутацията. Нямам думи, човече. От мен имаш не. Не от мен. И от мен не.